Днес ще направим непромокаем протектор за матрак. Клиент ни поръча да му изработим непромокаем протектор за единично легло. След консултацията се спряхме на плат, който от едната страна е гумиран и е идеален избор за защита и лесна поддръжка. След като отмерихме и отрязахме необходимият ни размер, ще са ни нужни и ленти за борда. За целта се спряхме на бяло памучно хасе, което няма разтегливост и осигурява плътно и стабилно прилепване на протектора към матрак. Следващия етап, към който преминаваме, е прикрепването на памучните ленти към гумирания плат. За целта ще използваме права машина, която осигурява стабилен и прецизен шев. След като сме прикрепили лентата от всички страни на протектора, ще преминем към зачистване на ръба с помощта на оверлок машина. За да сме сигурни, че протекторът ще приляга плътно към матрака, ще му прикачим и ластик, който осигурява стабилно захващане и гладко опъване, така че протектора да не се размести дори и при често използване. А така изглежда вече готовият протектор с прикачени бордове. Остава само да го сгънем и внимателно опаковаме, след което протектора е готов да бъде предаден на клиента. Ако и ти търсиш защита на своя матрак, свържи се с нас. Информация ще откриеш в описанието.